Чакай бе, не отца бе. Почнах рекординга. Я се сбийте. Дай да влезем в пловито, бе, пич. Така, да ми се Здравейте, дами и господа, ние се намираме тук сега в Little Ево, брат, Company. измислил. Ще играем Little Company. Please like and subscribe. Thank you very much. Okay, good night. Който сабскрайбър получава от този канал безплатна кутия с бисквити. Де ще да виж, баца? A few moments later. Търът ли има? А то има че... Много прескочим. Добре, за какво се корна? Защо не го оставя отвънка? Честно. Ето го брака, не го гледайте. Къде? Е там, долу. Окей, бай! Надявам се, Няма не. Нагоре. Към не, тук няма. Не, там има такова. Кой има тука? Прескачваме го. Окей. Някой току-що умря. По много нелеп начин. Аз ще го критна. Някой Иван умря по много нелеп начин. Къв Иван, бе? Кой каза току-що, аз ще го петна това. One day later. Нинджа. Вземи тази каса. Аз ще взема посарника, чули? Нинджа. Как ще го вземеш, бе? И ти ще умреш. Юси. Айде да ти вия. Да бе, върви. Дай да ти вия, искам да вия как ще го вземеш. Ма той те могат да подгонят, защото аз ще бягам към кораба. Майк, чай, че за малко ще нападна, бе. Бързо влиза да затворя вратата. Чай да взема в питата, че не е в мене. Ах, обградиха я. Дат, моля да О. вземи я. Може да я вземеш, аз съм на много малко HP. Къде е? Чай малко. Къде е? Виж са, къде е. Скочи. Чакай, виж са, слушай ме. Планата, понеже не можеш да се качиш по стълбата, като я вземеш питата, взимаш я, идваш насам. О, не, махнем се, бягай. Взимай я, бе. Брат, големия е тука, бе, големия е тука, бе. Добре, не е близо, вземи си тук. Абе, беше пред лицето ми, бе, брат. Брат, вземи шибаната пита. Добре, Добия пуси. Добре, как да я взема, са? Взимаш я, отиваш бързо, закаше и от тук трябва да се качиш от кораба, защото не можеш там по стълбите. Добре, влизай в кораба. Спална се куче. Отвори, бързо отвори, бе, брат! Майко... Брат, оцеляхме. Аз съм най-добрия, брат. А ти защо ми затвори вратата пред лицето, бе? Пак охранци.
Защото кучето беше тук и чаках да дойде да ми каже да ти отворя. Аз The next morning. Не бе, ще щупи бе. Иван, защо се качи, бе, брат? Иване, Аз бях първи, дебелак. Гофрени! Пак ти Аз бях първи дебеля. бе, дебел. Дебел си Иване, яка. много си дебел. Ванка, Ванка. виж сега. Да. Първо ходи и свали малко килограми, моето момче. Виж ги бе, бате, виж го дебеле. Отиваме виж през го, бе. мейн екзита. Мейн ентреса. Но бе. Иване, виж като си много дебел, виж какво направи. Можеш да се покатериш. Stop it. Get some help. Момчета! Момци! Момчета! Момчета! Иване! Наско! Данчо! Иване! Данчо! Данчо! Hello? Hello? Ало? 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 Oh, fucking hell, man. No. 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 No, Bukuk. Не. Не си познал. Кой е това? Ало? Абе, хуйо. Чувате ли ме, бе? Брат, примами го, моля те. Чули? Ама, чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Чакай. Не мога мина, примами го. Ама не го гледай ти, бе, брат. Бързо. Пак ти спаун кила, брат. Да, че мъртъв може. Добра ли, айте ми тук бяха горе. Да. А Наско? Аз имам много ад. Нас сигурно и той е дед, ако не е навънка. Това не е нормално. Тихо. Яйкс. Момчета, хора ли да вземайте ми, ако да, не вотвайте. Ако Да. не, вотвайте. Дат, худи земяйте. Стига с този Power Gaming. What? Как? Как ме хвана? Иване, не се чуваш тъпаната. О! Има търет отпред. Лайбари теб. Има търет отпред. Освен, че има тъмпер име и хора да им... What?
О, бра. Как? Как? Fucking hell. Добре, да. Браво. Ево, Ти брат. лут ли си, бе? Он си. Момчета. Иване. Иване. Бре, това как убия през стената? Не знам. Айде, Данчо директно тръгва, брат. Не знам дали сте живи, мъртви. Видях. Женска. Ботвайте всички, ботвайте всички. А видиш ли? Бягаш. Не мога да говоря с момичета. Няма какво вотване, няма какво вотване, той Данчо тръгва веднага. Аз се направим, че някой от нас е бил вътре, примерно дата пари си бил вътре и че Дончо се е заебал. Ама то ще спише тук да си така ли иначе? Ми да, ти умираш като не те вземе. викна кораба. Добре, чай. Данчо, за какво го извика, бе, брат? Данчо! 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 Момичетето видях, бе. За какво го извика, бе? Момичето ме убива. Ама аз имах много айтеми в себе си, бе, Да се изпича в Данчо! Мисля, че в кораба на... На къде тръгнахте, бе? Насам. Аз също не виждам, няма върна насам. Ключ. Да. Аз Сигурен? знам дали ще направим парите. Внимай. О, Там има нещо, там има нещо. няма нищо. Кой има там? Кое? То тъпана маре! Как? Как? Аз кой се прави? Как Наско ще падне, бе, брат? Сега ти падна. Упа. О. На къде тръгнахте, бе? Ало?